Още една важна инвестиция в спорта направи община Несебър. Напълно готова е новата база на общински морски клуб Несебър 2000, която е в близост до яхтеното пристанище в града. Новата придобивка бе изградена с пари от бюджета на община Несебър и ще осигури европейски условия за развитието на ветроходството. Базата включва зала за водене на теоретични занятия, склад и работилница, съблекални и бани, отделно за мъже и жени, както и мокро помещение. Тя ще бъде в полза на трениращите ветроходство деца от община Несебър, които неведнъж са радвали с своите успехи и са прославяли името на града. Откриването бе осъществено от Николай Димитров, кмет на община Несебър, Благой Филипов, председател на Общински съвет Несебър и Яни Янулов, изпълнителен секретар на Общински морски клуб Несебър 2000. Официалната част завърши с фолклорен поздрав от възпитаниците на Обединена общинска школа по изкуствата Несебър. Събитието уважиха заместник-кметове, дойдоха още и общински съветници, служители на общинската администрация, спортисти и местни граждани.